Правете ми компания, докато направя една поръчка. Ние ще правим модел Лейли, но в този невероятен бежов цвят. Изпратих на клиентката ми целия каталог с цветове, които предлагам в момента. И тя си избра този бежов цвят. Направих си базата и няколко часа по-късно успях да вплета преждата в базата, страните, долната част, предната част и ето как се получава. Преждата е кадифе, т.е. ефекта е велвет. И тук ви показвам вече как започнах да сглобявам чантата. Ето и как се получава. Ето я и отвътре как изглежда. Сега трябва да направя късата и дългата дръжка, да сложа магнитна закопчалка и накрая да пришия камъчетата. Ето я и късата дръжка. Ще я зашия към чантата. А това е дългата дръжка. Отчасти е синджир, отчасти е плетена, защото така всъщност е най-удобно, за да може частта, която минава през рамото ви, да не бъде синджир, а да бъде плетена. Ето и как се получава чантата. Вече е почти довършена. Единствено остава да пришия камъчетата. Мисля, че става много красиво. Наредих си и камъчетата и е време да ги пришия, като днес ще използвам ето този конец, тъй като той се приближава към цвета на чантата, за да може да не се вижда. И час по-късно ето го и крайния резултат. Чантата е 55 лева за 20 см. Но разбира се, вие знаете, може да се изработи в какъвто размер пожелаете. Цветовете, които предлагам, също са доста, така че при интерес може да ми пишете в Instagram и ще ви изпратя каталога. Благодаря ви, че гледахте и чао от мен!